Джак и бобеното стъбло. Участват Гилбърт Готфрийд, Кристофър Лойд, Хлоуи Грейс Морец, Уолъс Шоу, Кейти Сейгъл, Джеймс Карън, Даниел Роубък, Медисън Дейвънпорт, Колин Форд в ролята на Джак и гласът на Джеймс Ерл Джонс като великана. Музика – Ранди Милър. Оператор – Брайан Боу. Класическата вълшебна приказка. Сценаристи Флип Коблър и Синди Маркъс. Режисьор Гари Таниклиф. Имало едно време, кой си ти? Гласова идентификация. Гласова идентификация. Господин Зло! Гласът неразпознат. Потвърди самоличност. Гласът неразпознат. Потвърди самоличност. Майсторът, капитан Гадняр, лошият вълк, злата мащеха. Лазарът ще стреля след 10 секунди. Доктор Хикс. 9, 8. Злата вещица. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стрелба. Кой е там? Кой е там? Наричай ме Джак. Може ли да го заема? Много добре. Татко, поделът ми. Ека!
О, Джак! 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 Какво правиш, Джак? Тук не мънкаме, синко. Тук живеем къде? Някой, сеща ли се? Започва с Р. Ре... Реалността. Да, благодаря. В реалността. Това е реалният свят, Джак. И всеки си знае мястото. Нашите девойки са в беда. Рапунцел. Помощ! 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 Принцовете ни са чаровни. О, да. Здравей, чаровника. Нашите наивки са невероятно наивни. Баба. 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 Нашите красавици са спящи. Доведените сестри са грозни и зли. Много си секси! А ето те и теб. Със специалност. Хайде, Джак! Започва с Г. Героизъм? Да. Но виж си оценките. Проваляш се. Цял срок не си извършил героично дело. Мисля да ти променя специалността на друга. Започва с С. Сел. Сел. Някой сеща ли се? Селски идиот. Тъпак. Това е почтена и достойна професия от приказка, Джак. Моля ви, винаги съм искал да бъда герой. Искаш да бъдеш герой? Всички искат, Джак. Но малко стават. Аз ще стана. Разсмиваш ме, Джак. Спри. Убиваш ме. Не смятам, че ставаш за това. В семейството ти още един човек се провали в геройството. Сещаш ли се? Сещаш ли се? Започва с Д. Сещаш ли се? Започва с Д. Джон. Джон. Бащата на Джон. Аз не съм като баща си. Той се провали. Не, той изчезна на героична мисия. Не, Джак. Той се провали. Избяга. Е, аз няма. Ще работя повече. Ще докажа и на вас, и на всички, че не съм провал. Така ли, Джак? Приятен уикенд. Домашното е навигация. Хензел и Гретел, този път се постарайте повече. Спокойно. Имам план. Господине, ако извърша героично дело, ще премина ли? Ще ми трябва... Какво? Започва с Д. Д. О. Доказателство? Именно. Използвай уикенда, за да разбереш кой си. Инициатива 2. Постоянство 2. Саможертва 2. Общ успех 2. Добро утро, месарю! По-бавно. Извинете, кмет Личфилд. Трябва да внимаваш къде вървиш, младежо. Точно това ми е проблемът. Добър ден, кралю! Добър ден, кмете! Харесвам новите ви дрехи! Благодаря много, мило!
Прилягат ми като ръкавица. Много добре, много добре. Е, хубаво. Кмет Личфилд? Да. Как правиш саможертва? Обичам хубавите гатанки. Не знам, Джак. Това е въпрос. О, ти наистина питаш. Не е някаква гатанка. Искаш да ти дам съвет. Много добър въпрос, Джак, и отговорът е лесен. За да направиш жертва, трябва да вземеш най-скъпото, което имаш. И да помогнеш с него на някого. Наистина ли? Да. И това е всичко? Да, това е всичко, младежо. Много благодаря. Пак заповядай. Ти си добро момче, много добро. Гледай къде ходиш. Извинявай, трябва да тръгвам, защото чудният свирач ще има рецитал и не искам да закъснея. Майко Хъбърт, глупав Саймън, ще закъснеем. Да. Кое е най-ценното, което имам? Стара видеоигра. Заложна къща. Купуваме, заменяме и даряваме на нуждаещите се. Странно. За пръв път я виждам. Ехо, има ли някой? Здравей, как си? Радвам се да те видя. Бонджарна, вилкомен, как е? Здравейте. Какво обичаш? Как да помогна? Какво искаш? Това е всичко, което имам и... искам да ви я дам. Стара дигитална игра... Компютърът на чудното, чудния компютър. Кибер върха COW. Крава. Ще ти дам 500 златни монети за нея. Какво? 600. Не, тя струва само 50. Добре, 700. Не, предложете ми 10. 800? 5. 900? Вървите в грешна посока. Последно, 1000. Не ми помагате. 2000% на печалба не е жертва. Аз не искам пари, а да направя само жертва. Да я разменим. Харесва ми! Какво ще кажеш за Йоканов прах? Не, много отровен. Или... знаеш ли... с нощи в полунощ някакво момиче остави тази стъклена пантовка. Уникална е. Колекционерска рядкост. Струва състояние? Не. Имам чекръг, който преде от слама злато. Ще станеш богат? Не. Ръка на Мидас. Малко е гадна. Не, вие не разбирате. Три бобчета. Три бобчета? Нали искаше размяна? Ще ми дадете три скапани бобчета за играта? Както решиш. Ще ги взема. Каква щедрост, каква саможертва! Благодаря. Пак заповядай, няма защо. Де надо, ауфидахзен! До скоро, Джак. Здравей, Грейсън. Кой е добро момче? Мамо! Ей, мамо! Познай кой направи днес нещо героично. Здравей, Джак. Мамо, какво има? Нищо. Как мина деня ти? Добре. Хубаво. Браво. Радвам се. А твоят? Ами... уволниха ме. Защо? Какво стана? Явно елфите влизат нощем и довършват работата ни.
Обощарят иска да намали работниците, за да пести пари. Глупави и добронамерени елфи. Няма нищо, мамо. След вечеря ще се успокоиш. Умирам от глад. А ти? Не сме гладни. Трохички? Да, две деца ги хвърляха. Хлебни трохи? Гениален план. Защото не питаш за опътване. Мъже. Седни, Джак. Джак, сега трябва да направим нещо много трудно. Закъсали сме и имам нужда да направиш голяма жертва. Странно е, че го казваш. Искам да продадеш играта, Джак. Тя е единственото ни ценно нещо. Но, мамо... С парите от нея можем да се храним, докато си стъпя на краката. Там е работата. Не мога да го направя. Трябва да бъдеш смел. Бих я продал, но... Мамо... Без но, Джак. Вече не е моя. Били повторил това? Подарих я. Какво? Къде ти беше умът? Опитах се да бъда герой. О, Джак. Няма да го преживея отново. Не и след баща ти. Аз не съм като него, мамо. О, Джак. Не съм. Ехо! Извинете! Естествено. Чакайте, какво стана с заложната къща? Трябва да си върна играта. Виж какво довя силната буря на живота. Отклони ли се от орисания си път, пътешественико? Изгуби ли се, дете? Не, търся заложната къща. Беше точно тук по-рано от днес. На същото място, със същия тезгях. Странно. Думите ти са мъгливи, като планинските блата през зимата. За какво говорите? Виж... Просто се опитвам да придам на речта си малко цвят. По-различни думи. Мислиш ли, че всичко трябва да звучи като детска песничка? Енциклопедията не е динозавър. Разбираш ли ме? Добре. Къде е твоето учреждение за търговия и размяна? Моля. Заложната къща. Ще престанеш ли с тази заложна къща? Няма заложна къща. Преживей го! Браво! Страхотно! Голям герой съм. Ти си герой? Вече не чуваме много такива истории. Днес всичко е графични романи и манга, манга, манга. Но истинска литература с истински герой? Чудесно! Каква е мисията ти? Мисия? Всеки герой има мисия. Велика и достойна цел. Е... Аз си нямам. Не е проблем. Да видим какво е останало. Златното руно. Тя приключи. Кивотът с завета. Не, тази е запазена за онзи шапката и... Страхотен е. Атлантида? Колко изкарваш без да дишаш? Не, не. Невъзможна мечта? Пееш ли изобщо?
Няма много други. Искам да кажа... Чакай! Не! Тази не става за теб. Твърде трудна е. Каква е? Арфата на съдбата. Златна арфа, която е открадната и трябва да бъде върната. Но за това е нужен по-опитен герой. Нещо като втора мисия. Ще се справя. Тогава ти решаваш. Какво е това? Всеки си има приказка, но малцина заслужават да я знаят. И още нещо. Това е за теб. Това ключ ли е? Какво отключва? Може би ще отключи нещо за теб, когато ти потрябва. А може и някой ден да заключи нещо за теб. Благодаря. Пак заповядай. Чакай малко. Това е семейният ни герб. Защо вратата е заключена? Ехо! Има ли някой? Ехо! Джак? Взе ли си играта? Опитах се, но сега там има книжарница. Какво е това? Собственикът ми я даде. Каза, че била за героична мисия. Пак с този героизъм. Баща ти не беше герой, Джак. Колкото и да ти се иска да вярваше. Той непрекъснато говореше за тайни мисии, за спасяване... на девойки и мамене на великани. А в крайна сметка ни напусна. Ти не му ли вярваше? Имаше време. Не, бяха просто приказки. И когато не се завърна, не беше никак приятно. Не можем да се храним с мечти, Джак. Ще ми се да можехме, но не можем. Спокойно, мамо. Утре сутринта ще го мислим. Добре, миличък. Лека нощ. Лека нощ. Къде ми беше умът? Това!
Кой го каза? Кой каза, кой го каза? Кой каза, кой каза, кой го каза? Аз бях! Мога да говоря! Аз съм чудовище! Събуди се! Кой си ти? Джак, аз съм Грейсън. Нашият гъсок. Шантал, а? Можеш да говориш? Мога да говоря, мога да вървя, мога да пея. Won't you come home, little Billy? Won't you come home? I cried the whole night through. I'll do that. Мога да говоря и да ходя. Виждаш ли, съжалявам. Как успях да направя това? Какви са тези неща? Палци. И мога да правя така с тях? Еха! Яко! Какво стана с теб? Доколкото си спомням, изядох едно бобче. Те са вълшебни? Разбира се. Били са вълшебни. И щом ти си такъв, тогава те... Леле! Джак, къде отиваш? Това може да се окаже най-якото нещо. Най-якото? Ехо! Може ли да говори? Може ли да прави така? Ехо! Аз съм Палчо Палеца и съм противопоставен. Мога да прелиствам страници? Чуваш ли това? Звучи като арфа. Арфа? Арфата на съдбата. За какво говориш? Това е мисията ми. Джак? Леле? Джак? Леле? Какво, леле? Кой леле? Джак се заискачва по вълшебното бобено стъбло. Беше тук. Кълна се. Кажи ми какво пише. Прави го! Прави го! Джак се заискачва по вълшебното бобено стъбло. И така започна мисията му за арфата на съдбата. Добре, Грейсън. Хайде, да вървим. Нагоре ли? Ами да. Не, не мисля. Не обичам височините. Не ме бива и в мисиите. Имам стара рана от военна мисия. Качи се горе, направи много снимки, прати ми картичка и предай поздрави на арфата. Знаеш ли, прав си. Остани тук и се оглеждай за големите лоши вълци. Вълци! Не обичаш ли да се катериш, Джак? Имам си каска, имам си въже и бобено стъбло. Само това ми трябва. Ей, Грейсън! Виждам къщата ни от тук. Чудесно. Може ли да сляза и да си взема дълго бельо?
ме изчакал малко. Ей, не мога да издържа още дълго. Студено ми е, настрахнал съм. Ти си гъсок. Можеш да летиш? Да, добра идея. Ако беше вчера. Използвай палците си. Какво мислиш? Напред и нагоре. Сега какво? Искам да видя дали споменават нещо за закуска. Като бекон, картофки, може би гофрети. О да, ето го. Изкачването беше пословично студено и изпълнено с много други изпитания. Изпитания в множествено число. Защо да не е само едно, а купчина изпитания? Нищо в книгата не казва. Грейсън се събужда, яде бейгъл с масло, пие кафе и всичко е наред. Колко изпитания може да има? Ей, приятели, помните ли ме? Дефинирай ирония. Ще ти върна това, Мари! Стигнахме. Да вървим. Опитвам се, но палците ми си имат свое мнение. Мисля, че са глупави. Добре, на три. Готов ли си? Едно, три! Какво стана с две? Къде сме? Сега ще видя. Така. А, Джак и Грейсън. Грейсън, имаме в книгата. Аз съм литературен герой. Джак и Грейсън се оказаха в царството лабиринт на злия великан. Видали? Аз съм със злия... гадост. Ето го пак. Хайде, Грейсън! Тръгвай! Побързай, да влезем тук. Джак? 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 Не! Извинете. Той е стар, говори по-силно. Извинете! Повиши глас. Може би е глух. Извикай го силно, изкрещи го! Извинете! Това ли е арфата на съдбата?
Не мога да повярвам, че крещиш на старец. Разплака го. Какво става с децата? Господине, съжалявам. Не исках да ви крещя. Не, това просто каза думата. Нали знаеш онази дума? Арфата на съдбата? Това тя ли е? Не, не, не. Това е само ефтина имитация. Красива е. И трябва да бъде. Той е голям майстор. Виждаш ли? Направена от легендарния Страдивариус. Не, не това. Но тук пише Страдивариус. А се казвам Вери Садиус. Чакай малко. О, да. Сигурно и той е много известен. Как обичам моята съдба. Да, и аз обичам съдбата си. Само ми се ще да знаех каква е точно. В един момент съм гасок. Клатушкам се, хапвам черве и всичко е наред. После се събуждам и съм с това лице. Ужасно е. Не е такава съдба. Съдба е моята внучка. Не винаги е била арфа. Беше хубаво момиченце. С глас, който можеше да разплаче ангелите. Тя беше светлината на сърцето ми. Докато великанът не я чу да пее. И не поиска песента за себе си. Великанът е зъл. Той взема всичко, което иска. Взе и моята съдба. Пей ми! Пей! Никога! Тя отказа да пее на звяра. С останалата му открадната отвара, той направи заклинание и я превърна в златна арфа. Аз се опитах да я спася, както и много други, но никой не може да победи великана. Затова се опитвам да направя друга арфа и да я разменя. Задаваш му въпрос, а той ти разказва роман. 3 часа и половина. Извинете. И как върви арфата? Добре. Къде е съд? Арфата сега? Великанът я взе в замъка си. Държи я под ключ. Хайде. Отиваме в замък. Не. Не разбираш ли? Лабиринтът е пълен с загадки и гатанки, а великанът знае кой е в него. Само 2 вида хора биха пробвали това. Герои или луди? Не се тревожете. Мисля, че ние двамата ги покриваме идеално. Ще ви я върнем. Обещавам. Хайде, Грейсън! Хайде, Грейсън! Как ме командва само, а е малък? Съдба! Грейсън! Дайте път! Науката полудя. Това е истината. Пестициди, хербициди, хормони на растежа. Това е гневът на природата. Да, или вълшебен Боб. Да, очевидно гневът на природата или вълшебен Боб. Мисля, че е хубаво. Да, но и в двата случая знаете какво значи. Беда. С главно Б. Чай. Благодаря. Като голям стрък броколи. Извинете, мисля, че синът ми е горе. Спокойно, госпожо, ние сме обучени професионалисти. Аз съм сержант кой? Това е полицай какво? А градинарят тук е полицай
Къде? Здравейте! Е? Какво е? Да? Не ти! Съжалявам. Какво ще правите? Ще направя точно това, което той ми каже. Кой? Именно. Слушайте, синът ми е там горе. Къде? Там горе. Не, госпожо, не къде. Говорех на къде. Да, сър. Тя казва, че синът ти е там горе. Кой? За теб съм сержант. Кой, момко? Не, кой е горе? Не, кой е долу? Аз, ти и той, глупако. Синът ми е горе. Какво? Да. Не ти. Съжалявам. Ще направите ли нещо? Кой, аз ли? Ти, кой? Това е абсурдно. Ето я бойната ми птичка. Не сменяй мелодията заради мен. Преди малко свираше песен с надежда. Искам да знам защо. Пей. Ще ти дам сладка. Не мога да ям. Ще ти прочета приказка. Не, ти винаги лъжеш. Пей! Един герой ще спаси съдба. Ще нахлуе и ще я върне на свобода. Нима! И кой е той? Кой е това момче? Кажи ми! Добре. Добре. Аз не бих могъл да те нараня. Но той може. Сега, разкажи ми за момчето. Какви са слабостите му? Чули това? Не. Ако си чул нещо и малко те е страх, ще те разбера. Ако решиш да се върнеш у дома, ще те подкрепя. Ако ти искаш да се върнеш, ще те разбера. Не. Ей, защо внезапно размисли? Горе на страница 51. Джак и първия му приятел Грейсън. Не съм имал първи приятел до сега. Добре, явно минахме трудната част. Гадост! О, това не изглежда добре. Великанът изпрати хора да ви посрещнат. О, посрещане! За малко се оплаших, но сега ще хапнем торта, сладолед. Ще правят животни от балони. Може да попеем караоке и после да се приберем. Не говорех точно за такова посрещане. Ще ви оставя да се опознаете с новите си приятели. Това сигурно боли. Махнете! Дръжте го!
Ей, тези са от гъска! Усукване! Прибра! Какво? Какво? Нищо, нищичко. Това беше фантастично! Ти ни спаси! Еха, беше страхотна. Можеш и... Еха, аз съм Джак. Джилиан, коя е пуйката? Аз съм Гасок. Защо хората не разбират? Това е Грейсън. Кои бяха тези хора? Тези ли? Това беше Доби Док, шеф на биячите на великана. Явно сте оплашили великана, за да ги прати. Великанът се бои от нас? А, и има право. Сега ще се вбеси. Трябва да влезем бързо. Те лесно се плашат, но повярвайте, ще дойдат още повече и с нещо повече от възглавници. Елате с мен. Чакай. Имам лошо предчувствие. Извинявай, сестро, но ние сме на супер секретна мисия. Да, за арфата на съдбата. Откъде знаеш? Цялото кралство знае. Мога да ви помогна. Виж, оценяваме помощта ти, но всичко е под контрол. Е, освен блестящото и боравене с спални принадлежности, какво може да направи тя за нас? Това е вълшебното кралство Талиани, до което стигнахте по бобеното стъбло. Великанът го тероризира над 30 години. Отвлече съдба дъщерята на Вери Садиус, затова с него направихме този каменен лабиринт, а то обеща да не наранява внучката му, която превърна във вълшебна арфа и заключва в съндък, който може да се отключи с два ключа. Единият е на шията на великана, вторият виси в кристалната пещера и познавам лабиринта като пете си пръста. И? Имам сандвичи с масло и сладко. Време е за сандвичи. Добре. Хайде. Добре. Сандвичи с сладко и бухалка за бейсбол. Сандвичи с сладко и бухалка. Проли ми музикалния номер. Тя е страхотна. Не знам дали бих използвал думата страхотна. Това може би не е първото, което... Виж, даже в книгата не я наричат страхотна. Погледни тук, тя е страхотна. Гадост. Благодаря. Може ли да ви помоля за малко внимание? Благодаря. Градският съвет единодушно реши... Това бобено стъбло не е зелена площ и може да е заплаха за сигурността ни. Затова ще го отсечем. Но, господине, синът ми е горе. Ако го отсечете, той няма да може да се върне. Синът ви е горе? Да. Не е тук, а там? Не е там, е. Госпожо, много съжалявам аз. Благодаря. Ужасно много съжалявам за тази невероятна жертва, която правите в името на града.
Вие сте добра жена. Героична и смела. Доведете дърваните! О, не! Не можете! Моля ви! Направих го! Казах, доведете дърваните! Не, не можете! Вече го направих! Не мога да отменя заповедта. Аз съм кметът все пак. Насечете мен! Ще трябва да свикам градския съвет. Не! Моля ви, не го прекръщайте, много е неприлично. Няма заклева нищо за гледане. Стой! Кой сте вие? Ние... Приятел или враг? Приятел. Враг? Не, приятел. Вървете си. Сериозно, чупка! Да ви няма! Това ли е центърът на лабиринта? Център на лабиринта? Не. Сигурен ли сте? Не. Ясно. Днес е опакия ден, нали? Не. Знаех си. Той каза не. Това значи да, нали? Не. Всичко ли е наопаки? Не, доколкото знаете. Това не е добре, Джак. Не, чакайте малко. Търсим арфата на съдбата. Не съм чувал за нея. Ето, това значи, че знае всичко за нея. Това е глупаво, Джак. Хайде! Чухме, че за да я освободиш, трябва ключ. Това са лъжи. Добре, ще минем право през лабиринта. Не. Добре. Не е от другата страна на лабиринта. Не. Да. Чакай. Да, че... Или че не е от другата страна. Да. Не. Да. Обърках се. Просто мисли наопаки. Или тъпо. Ей! От тук не може да стигнете там. Идеално! И как да го направим? Не вървете наляво и няма да стигнете до желязна порта, която води към кристалната пещера. Добре, ако вървим наляво, ще минем през желязна порта, която ще ни заведе до кристалната пещера, където ще намерим ключа, който ще освободи, нали? Не! Да. Не! Да. Съвсем просто е. Съвсем просто е. Видя ли? Лесно е. Чакай. Каза, че е било просто. Съвсем просто. Има ли гадни неща от другата страна? Не, никакви. Няма, няма, няма. О, гадост. Изглежда се провалихте на теста, тъй че вървете. Намерете златния ключ. Всичко добро. Благодаря. Благодари ми. Не чули какво каза? Да не ходим. Опасно е. Довиждане. Не, имаме банани. Ей, трябва да тръгнем наляво. Това не е пътят, Джак. Насам сме. Не, не, не. Той каза да не вървим наляво. А щом казва така, вървим наляво, защото е опакия ден. Извинявай, откъде знаеш? Може да е денят на истината или денят... Измами глупака. Виж, Джак, тук е опасно. Наистина ли ще повери живота си на пиле? Ей! Хайде! Чакай, чакай! Да видим какво пише в книгата. Ето. Тримата влязоха в лабиринта, несигурни какво ги очаква. Сега не е време за напрежение. О, точно сега нямам нужда от този. Приятен ден! Не. Какво пише в тази книга? Моята приказка. Имаш своя приказка? Да. И записваш всичко, което правиш? О, последвай ме, аз съм хубавица, аз съм госпожица идеална, ще ти стана първи приятел, ще те спасявам от възглавници и всички ще повръщат. Какъв ти е проблемът? Нямам проблем, аз съм идеален, господин идеален. Ето тук, докато минаваха през лабиринта, Грейсън беше изпълнен с завист и изгаряше от ревност. Макар, че беше изял повечето сандвичи с масло и сладко. Първо, изядох само 3. 4. Добре, да, най-много 4. Но чия страна взема тази книга? Виж, щом тя е толкова чудесна, защо няма своя приказка? Защо трябва да е в нашата?
Може би е смелият съюзник. Аз съм смелият съюзник. Или съм героинята. А може би е лоша и се преструва. Какво? Може би е лоша. Не съм лоша. Лошите винаги казват така и продължават с наистина не съм. Наистина не съм. Ето, видя ли? Може да ни води в капан. Какво? Няма да я оставя. Добре, разбираме, Джак. Ти не си като баща си и може би това е проблемът. Всеки герой има трагичен недостатък, който го води до поражение. Хамлет е бил колеблив, Ахил е имал нещо на крака. А ти така се мъчиш да не приличаш на баща си, че ще се провалиш. Няма да се проваля. Хайде, Джилиан, да вървим. Е, не казвам, че... Чакайте! Насам. Чули това? Какво беше? Джак. Нищо. Следвай ме. Не. Просто... Насам. Чакайте! Какво е това? Джак. В капан си. Хванахме те. О, гадост! Да се махаме. Джак. В капан си. Да се върнем. Джак, хванахме те. Стой, Джак. Стой при нас. Те! Неймен! Джак, освободи се! Много е здраво! Джак! Книгата! Хвърли ми книгата! Какво? Хвърли ми книгата! Ако скъсам страниците, ще започнем от начало. Джак, не бива! Хвърли книгата! Джак, може да изгубиш всичко! Хвърли я! Хванах я! Не! Джак! Насам! Джак! Какво направи? Скоро ще мръкне. Трябва да спим някъде. Насам. Да, сигурно там е безопасно. Какви сте вие? Дървари! Какво правите? Сечем! Да! Какви сте вие? Дървари! И какво правите? Сечем! Какви сте вие? Дървари! Какво правите? Сечем! Извинете! Какво прав... Извинете, добро утро! Всъщност аз не сека. Какво? Винаги съм обичал дърветата, твърдата им кора, листата им. Прекъсваш ни по средата. Не съм искал да бъда дървар. Исках да направя нещо друго с живота си. И какъв искаш да бъдеш? Винаги съм искал да бъда... Какво? Винаги съм искал да бъда... Кажи го да! Да продавам домашни любимци. Какво? Да, гушкави кучета, хамстери, зайчета, син норвежки папагал. Син норвежки папагал? Има красиви пера. Сега какво става? We shall, we
shall not be moved. Ето я, желязната порта. Точно както не каза опакият човек. Да, добре, че ни доведе тук. Тъмно е. Хайде! Ехо! Ехо! Има ли някой? Това е тясна врата. Кой прави такива врати? Грейсън, нищичко не виждам. Кой угасил лампите? Чакай, гледах това в една реклама. Джилиан, добре ли си? А, чудесно. Два ключа. Трябваше да бъдат два ключа. Не могат да го направят лесно, като сложат един ключ с табела. Вземи този ключ. Да видим. Опакият каза да вземем златния ключ. Лесно е. Вземаме... Не. То е опак. Значи правим обратното. Затова вземаме сребърния ключ, защото той каза да вземем златния. Можем да го вземем, но май значи нещо друго. Разбираш ли? Всъщност, не. Но Джилиан каза да вземем златния ключ. Да. Джилиан е твоя приятелка. Джек! Да се махаме от тук. Решетките са здрави. Чудесно изработени. Сигурно никога няма да излезем. Фи-фай, фо-фам, надушвам кръв на англичанин. Великанът? А, технически не съм англичанин. Нито мъж, аз съм римска гъска и може би имам четвърт италианска кръв по майчина линия. Грейсън! Какво? Сякаш ти никога не си се плашил. Какво имаме тук? Ей, защо не го изплакнеш? Четиринайсет карата. От мен? Аз съм на диета с малко фибри. Мислех, че си гъсок. Гъсок съм. Гъсоците не снасят яйца. Е, сега видя. Този снася златни яйца. Аз съм гъска. Аз съм гъска. Клани го. Добре. Ела тук. Пусни го. Наистина ли мислиш, че ще ме победиш? Малко нищожество като теб. За кого се мислиш, момче? А ти? Ти какво ще кажеш? Дори не си го и помисляй, кучешки дъх. Той не знае. Той не знае! Той не знае! Какво да знам? Джак, опитах се да ти кажа. Доведе го тук, както обеща. Подмамила си ни. Дано! Ела, малката! Имах много важна причина. Наистина. Само ме изслушай. Моля те, Джак. Моля те. Лека нощ. Джак. Джак. Влизай, патенце! Заключи го! Чакай! Направи каквото поиска. Имахме уговорка. Ти да ми доведеш Джак.
а аз да ти дам баща ти. Аз държа на думата си. Доби док! Идвам! Да, шефе! Доведи бащата. А, да! Бащата! Добре, ще го доведа. Здравей! Няма баща. Не! Не! Изиграхте. Старият глупак избяга преди месеци. Месеци! Намери изход към долния свят. Избяга, но смачках другия затворник, който му помогна. И познай, сега имам дъщеря му. Не! Не! Хванахме дъщеря му! Пусни ме! Отведи я! Имахме оговорка! Ти ме измами! Ти ме излъга! Остави ме! Не! Отведи я! Ти ме излъга! Ти си лъжец! Чао, чао! Пусни ме, зелен идиот! Трябва да се отървем от стъблото, за да не слезе тук ужасът отгоре! Сечете около нея! Хайде! Точно така! Сечи! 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 Ехо! Някой чува ли ме? Ехо! Няма полза. Пусни ме! Хайде, влизай! Влизай там! Влизай! Заключи вратата! Довиждане! Джак, аз не дей. Но аз искам да ти обясня. Просто млъкни. Снеси още едно яйце. Снеси още едно яйце. Слушай, може да е било еднократно. Да опитаме метода Ламас. Ти. Окуражавай и подкрепяй. Окуражавай и подкрепяй. Направи го! Бива си го. Добре. Виж, Джак, не исках да стане така. Само ако знаеше... Ти си лакей на великана, така правят лакеите. Не съм лакей. Имало едно време. Момиче на име Джилиан, което искало да стане най-големият герой на всички времена. Но баща й бил пленен от зъл великан. Направих нужното, за да спася баща си. Не ме интересуваше как или кого ще е нараня. А
Сега разбирам, че... За да бъдеш герой, не е важно само какво правиш. А и кой си? Да. Чакай! Не. По-добре да бъде нещо в твоята приказка, отколкото герой в моята. Не биваше да го правиш. Моята приказка няма да бъде разказвана. Аз се провалих. Джак, героят се проваля само ако приказката е кратка. Искам да помогна на теб и Вери Садиус. Ще сляза по бобеното стъбло и ще търся баща си. Какво ще кажеш, Джак? Добре. Да го направим. Добре. И така, трябва да намерим изход от тук. Да потърсим нещо, с което да отключим. Добре. Не мога да повярвам. Намери ли нещо? Семейен герб. Познат ли ти е? Татко. Това е моят семейен герб. Старият глупак избяга преди месеци. Откри път към долния свят. Избяга, но смазах другия затворник, който му помогна. Смазах другия затворник. Джак? Мисля, че знам какво е станало с баща ти. Наистина е бил герой, но сега е мъртъв. Много съжалявам. Не. Не. Великанът. Какво е това? Съвсем го бях забравил. Може да използваме телта, за да отключим. Хайде! Нали не мислиш? Какво? Странно. Хайде! Джак! Добре ли си? Да. Ти добре ли си? Да. Виж, заключено е. По-добре бягай, докато можеш. Няма да те изоставя. Джак, за последен път. Ти не си баща си. Напротив. Какво? Откъде взе това? Откраднах го. Представяш ли си? Явно наистина съм лош.
Видя ли, Джак? Казах ти, че е от лошите. Да, но съм лошата със златното сърце. Може сърцето ти да е златно, но виж. Време е да тръгваме. Добре. Насам. Не, там е великанът. Можем да излезем оттам. Трябва да взема арфата. Това е мисията ми, помниш ли? Обади ми се утре. Не, сега. Нататък, нататък. Джак. Какво? Не, на теб. Продължавай да свириш. Ще те измъкна от тук, разбрали? Имам идея. Какво? И героите трябва да се хранят. И можем да крадем от богатите и да раздаваме на бедните. Нали? Добре. Не. Не. Отивате ли някъде? Залегни! Все ти казвам, че не... О, имаше предвид да се наведа ли? Добре. Да, трябва ни нещо за хвърляне. Няма да ме хвърлиш там. Не теб, яйцата ти. Не мога да снеса сега, правя го само когато съм оплашен. Мишелов! Печено! Защо аз? Надушвам. Сега е моментът да бягаме към бобеното стъбло. Хайде! Бързо! Хайде! Бързо, Джак! Джак! Върнете се! Бързо! Чакай! Ти ли му върза бутушите? Да, имах си помощ. Палци! Хайде! Бързо! Хайде, дай ми ръка! Върнете се! Няма да избягате! Що идва? Помощ! Не спирай! Върни ми арфата! Слизайте! Слизайте надолу! Чакай! Хайде! Джак! Бързо! Добре ли си, Грейсън? Да! По-бързо! Чувам го! Не спирай! Хайде, сечете! Грейсън! Джак! Продължавай! Те секат бобеното стъбло! Сечи! Фи-фай-фо-фъм! Надушвам кръв на англичанин! Дали си жив или умрял? Ще щупя костите ти за храна! Боже! Сечете по-бързо! Хайде, сечете! Боже! Джак, бързо! Няма нищо страшно, бързо! Грейсън, хайде! По-бързо! Сечете по-бързо! Сечете бързо! Мамо! Джак! Аз съм! Не сечете! Аз съм Джак! Джак! Не може да се качите там. Много е опасно. Господине, не ме пипайте.
Добре ли си? Добре ли си? Мамо? Боже мой! Мамо! Джак! Джак! Ти си добре! Толкова се разтревожих! Добре съм, мамо! Виж ти, господин Тачър младши, не очаквах да те видя пак. Знам. Ще ми покажеш ли нещо преди да ти напиша последната оценка? Моето ангелче! Ти си тук? Върна се при мен! Върна се! Дай да те погледна! Колко си красива! Не съм изненадан. Крушата не пада по-далеч от дървото си. Извинете! Вие, Ланселот, квадратна челюст, печелил турнира за герои повече от всеки друг. Животът ми бе спасен от истински герои. Дениел Тачър. Дениел кой? Той пожертва живота си за моя. Но заради тежките ми рани беше невъзможно да спася съдба или моята дъщеря. Затова се обърнах за помощ към най-големия герой, когато намерих. Неговия син. Баща му щеше да се гордее с него. Вярно е. Крушата не пада по-далеч от дървото. Коя дума търсех, започва с да... Сещате ли се? Доказателство. Може би трябва да прочетете това. Имало едно време... момче на име Джак, чието инициатива, постоянство и саможертва го превърнали в истински герой. А сега, с помощта на тези, как ги наричате? А, да, палци. Противопоставени палци. Моля. Шест плюс. Ура! Ура! Ура за Джак! Ура! Аз помогнах, аз направих всичко, за да му помогна. И аз бях с него. Край.
Ролите озвучиха артистите Василка Сугарева, Ирина Маринова, Александър Воронов, Николай Николов, Петър Върбанов. Преводач – Мариана Димитрова. Тон режисьор – Александър Тодоров. Режисьор на дублажа – Милена Манчева. Студио Медиа Линк. Мамо! Ехо! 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 Марко! Ехо! Харесва ми! Да! Фи, фау, фо, фам! Надушвам кръв на англичанин! Дали си жив или умрял, ще смачкам костите ти за храна!